Каков е вашиот став и предвидувања по падот на владата на Петков? Кои се прогнозите? Што ќе се случува? Ами, при всички положения правителство може да има ново, с нов мандат, но то няма да бъде стабилно, така че изборите ще бъдат през есента в един или в другия случай. Каква ќе биде тогаш судбината на францускиот предлог со оглед на тоа што собранието сега е неизвестно дали воопшто може и да го гласа? Мисля, че малко късно дойде, но посоката е добра и мисля, че има големи шансове да бъде прият. Мислите дека с бугарското собрание ќе го гласа сепак предлогов? Тук от гледна точка на математическо мнозинство, той сега имат мнозинство да приемат френското предложение. Проблема е, че Петков каза, че то ще бъде прието само когато има единодушие или консенсус. А консенсус няма как да има, ако се искат гласовете на партия Възраждане, която е проруската партия. С оглед на денешниот потек на Борисов, ГЕРБ очигледно дека се надева дека ќе влезе во владата или доколку сега се преговара за некаква малцинска влада или нормално на изборите? Това е особеност на сегашното положение в парламента, че ГЕРБ могат да свалят правителството, но не могат да направят правителство. И в този смисъл те няма как да разчитат, че ще се върнат на власт при сегашния парламент. Ви благодарам многу што За нищо.